писна ми вече от тези бразди. Ще взема да пробвам в блясък. То не, че миризмата на хайлайф е нещо по-различна, но поне няма да газя във втори селски обори. Хайде бе, маце, хайде, давай да свършваме. Имаме само 2 дни за монтаж, а предаването трябва да излезе в неделя. Добре, добре, ще ударим 1-2 кадъра и на ония дядо там. Давай ще да готвиш! Добър ден, дядо! Добър ден, разбрах, че нямате канализация в селото. Нямаме, кога да няма? Вода, вода нямате в селото. Нямаме. Ами, хигиената, дядо? Хигиената, къде си къпите? Оряката. Оряката, разбирам, но оряката през лятото, а през зимата? А, колко е тя зимата? 3-4 месеца зимата.